това да правиш секс всеки ден не е нормално. Това е някаква перверзия, това е грозно. Аз съм Мартин Карбовски, това е втори план. Хората, знаете, са различни. А най-различни са хората наоколо в тая страна. Гледаш ги, говорят един и същ език, излезли са от една и съща утроба, но абсолютно не се познават и не се срещат. И по нищо не си приличат. Днес ще ви покажа втория план между поколенията. Едните са млади, другите са стари, общо казано. Но това, което е характерно за младите, вече е характерно за старите. Ще ме разберете. В този брой ще ви покажа как младите хора стават все по-асексуални, не се интересуват от секс и пол, а старите, няма да повярвате, не се спират. Започваме историята с една фейсбук звезда. Той се казва Георги Куртев Кучков и се държи странно, не като за името си. Преценете сами. Ти си Жорето Кучков. Да. От Фейсбук. Същия. Ти си звезда във Фейсбук. Да. Звезда ли си или си, не си много голям? Популярен. Популярен си. Да. Колко фена имаш? Фена или последователи? Всичките колко са общо? Последователите ми са около 20 000. Ти изглеждаш малко особено. Да. Защо? Кой си ти? Ми аз се изглеждам така, защото ми харесва. Кой ти харесва? Стила ми, всичко. Само, че този стил малко ми напомня на някой. Имаше една момиче, която примерно беше с пусти коси. Сега е с плитки. Да. Ти си с плитки. Да. Кажи де. Николета Лозанова. Да. Ти си нейно копие? Ми не изцяло. Да. Доближавам се. Надявам се, не изцяло. Доближаваш се? Доближавам се. Ти искаш да си като Николета, вярно ли е това? Харесва ми нейния имидж. Да. И от малък, нали, исках да бъда, нали, мечтата ми е да бъда модел. Обаче визуално като другите момчета изглеждам по-нежно. И затова си харесах нея да я подражавам. Това е някакъв имидж, който се поддържам. Да, модел за подражание. Той е модел за подражание. Да. Само, че има един проблем. Ти си момче. Да. А тя е момиче. Точно за това. Грубия стил на останалите момчета не ми харесва. Да. Моя стил не ти харесва. Не. По какво ти си причаш с Николета? Прическата е едно. Да, може да се. Веждите. Да. За тия вежди много труд е положил. Някой ги е съдил според мен. Имаш нещо в устните? Хиалуронова киселина. Да. А имаш и, между другото, брада. Имаш и брада? Да, имам, да. А, да. Имаш татуировки. Имаш ли татуировки? Да. Какво пише тук на пръстите? Ами, те само за едната смисъл откровенно говоря, защото останалите са послания и съм... И са за някого? Да. Тук пише Р? Да, но точно за тази и за другите не говоря, само за татуса на Николета Лозанова. Николета? Да. Ти толкова я харесва, че си я татуирал? Да. Аз кога харесвах, ще я да покажа на вечер. Ами аз не искам да съм нахален и да и влизам в личното пространство. Просто ще се харесвам. Да. Ти не я познаваш лично? Не, лично не се познавам. А защо ти не я познаваш лично? Да. И ти ако срещаш, може да си изтъркаш рамото с такова, с круг. Може да не я харесаш, като я срещнеш. Не. Но явно говоря само за вънкашност, нали? За външен вид, за модел, нали? Не, и в характер също ми допада. И душа? Защото съм гледал, участвал в, нали, някакви телевизионни предавания, интервюта и така нататък. И гледам как говори, нали, начина и на мислене и ми допада също. Били я поканил на вечеря, били правил секс с нея? Не, то не е харесвам по такъв начин, че да спа с нея и така нататък. Да, що? Не ми изглежда нормално. Не ти изглежда нормално да спиш с нея? Ми да, някакъв, нали, аз човек, който харесва. Аз мога да кажа, че ти не излежаш нормално човек. Виж, според мен да излежаш Николета и да спиш с нея е нещо абсолютно нормално. Зависи. Кой как и по какъв начин не харесва, аз не харесвам. Разбрах, ти харесваш вънкашността и не я харесваш като жена. Ти харесваш нейния образ. Да. Искаш да си като него. Това означава ли, че ти се чувстваш жена?
Не, не се чувствам. Но ти се стремиш към образа на жена, защото Николета е жена, нали? Не бъркам нищо. Не. Е, ти стремиш към образа на жена. Ами също, да, но... Значи се стремиш към нещо, което не се чувстваш, не го разбирам. Добре се чувствам в нейната кожа и в моята. И какво пропускам? Нещо пропускам? Нещо, което тя има и ти имаш. Понякога физиономите, кои на снимки. Физиономите, като да. Това какво е? Моля, животно виси от кръстите ти си. Да, това е аксесуар за дънки. Аксесуар за дънки? Да, и тя има такова. А, ето това не знаеш, че тя има такова. Само, че не е бяло. Не, от сигурно е живо. Това е малко умрело. Искам да покажа какъв маникюр. Колко струва този маникюр има? Този 20 лева. Между другото, къде се намираме? В котел. В град Котел? В град Котел. В Котел уважават ли те? Ами... Не викате, е гледел. Мисля, че ми уважават, не знам. Има ли омраза? Има. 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 Нормално е да има. Защо да е нормално? Нормално е да има. Не можеш всички да се харесвам от всички. А пак е такова клише. Не можеш да се харесвам от всички. Ами наистина не може. Аз го знам най-добре. А има ли кой да те харесва? Ами мисля, че има, да. Кой те харесва? Има например, хора. Списък стримата, човек. Делни хора. Имаш... Моите приятели. Твоите приятели мъже и жени ли са? Имам, да, и мъже и жени. Мъже и жени? Да. Уважават ми и ми обичат. Да. Тия дни излезе една класификация на 34 разновидности сексуално себеусещане. Mm-hmm. Пол. Mm-hmm. Само два от тях са мъж и жена. Всички други са различни. Да. Ти можеш да бъдеш тази класификация? Не, аз се чувствам изцяло като момче. Не се чувствам като някакъв друг. Или... Ти се чувстваш като момче? Да. Правиш ли между другото? Имаш ли си приятелка? Не, нямам. Нямам време за връзки. Нямаш време за връзки? Да. Докато притичаш на Николета, той е доста трудно да правиш връзки. Да, но и аз не харесвам връзките и обвързването. Защо? Загуба на време. За Пол се признава и асексуалността. Означава да не се занимаваш с секс. Да. И това също се признава, да не би ти да си асексуален. Не знам. Харесвате ти жени? Възбуждате ти жени? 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 Ми зависи кои. Абе, аз ще ти го кажа, че зависи коя. Аз ще ти кажа, примерно не харесвам дебели жени. Но да. Възбуждате ти жени? Зависи кои, не всички. Да. Кои те възбуждат? По образ ли да ги... По имена, ако искаш списъка, дай. А, не, по имена, не. Добре, защото това са публични образи. Те създават... Не, аз съм като визуално мога да обясня. Да, обясни. Ми слаби, стройни. С чувство за хумор. Може, да. Слаби, стройни. Да. С големи гърди. С големи гърди, дълги крака. Искаш ли да имаш гърди? Не. Ох, категорично не. Мисля, че ти си един съвършен готин гей, който те първа ще се разбира. Нали, не те засягам. Просто си мисля. Да. Но ти... Защото не се самоопределям като такъв, пак казвам. В смисъл, имам си някакви граници, тъй нататък. Не се самоопределям. Да. Ако на някой изглеждам така по този имидж и, нали, в смисъл стил, да. Нека да ме самоопределя като такъв. Не ти пука. Не ми пука. Аз и знам. Защото си момче, пък искаш да бъдеш Николета Лозанова, това? Харесва ми. Добре. Какво да направя? Викат му Жорето Кучков. Той е от Котел и явно иска да бъде голяма звезда. Провокативен и дразнеж в социалните мрежи, пред нашата камера наживо беше притеснен и оплашен, което може би е нормално. Лошото е, че започвам да си мисля, че младите днес се сбъдват само онлайн и не знаят как се живее вътре в реалния живот. Че са объркани като електронни хунвенбини, като анимационни герои. И още по-зле, отношението им към пола и секса е неразбираемо за мене. С две думи ще разберете след рекламите, че Жорето Кучков е на 19 години и според мене има проблем, защото не прави секс. Днес в проекта Поколенията ви запознавам с една Facebook звезда. Той човек има само един проблем според мене, на 19 е и май си няма гаче. Опитам се да дефинирам проблема му, без да го засегна и стигам до много лош извод. Според мен проблема на Жорето Кучков не е дали е гей или е обикновен мъж. Не е дали е нежен и чувствителен или е извратеняк и харесва Николета Лозанова. Проблемът му
има само едно име и това име е Котел. Котел е името на града, където живее Жорито Кучков и където се прави Николета Лозанова, който в Котел си е взривоопасно държане, ако си момченце. Когато човек е млад и търси себе си, той обикновено намира шамарите на своите съграждани, независимо къде е роден. Спокойно, Кучков. Винаги е било така. Ти търсиш себе си. Според мен, сега като даш това интервю, mm-hmm. ти малко внимаваш какво ще кажеш, защото баща ти не би одобрил това, което правиш и ще кажеш, прав ли съм до някъде? Не знам. Имаш ли проблеми с това, че идеш по този начин с баща си? Знам, че майка ти не е тук наоколо. Нямам проблеми. Нямаш проблеми с баща? Нямам проблеми. Той те поощрява да излезеш като Николета Лозанова. Да. Той разбира ли твоите цели? Да, разбира. И уважава. Уважава и затова е едно мнение с мен. Каква е твоята семейна история? От кого си отгледан? От баща ми, баба и дядо. Баща ти какво работи? Ами той сега е безработен. Безработен човек, па си идвам да се прави Николета. Виж, два проблема сериозни сега са. Сега е безработен. Преди какво е работил? Строителството. Да. Аз мога да позная, без да съм чел, да. И това го няма тук, че ти си отгледан на баба. Има нещо, бе? Има, да. Да. Като беше малък, за какво мечтаеш ти? Малък, пак казвам, модел. Казва си някъде, че си роден да бъдеш пред прожекторите, затова ти задавам този въпрос. Mm-hmm. Прожекторите улавят и най-интересното нещо, и най-страшното нещо, но улавят много често и най-родливото. Не рискуваш ли да попаднеш там? Да, рискувам да попадна там, но съм готов. Това като правиш като във Фейсбук, no. с тези пози, нещо, искаш ли да кажеш и на кого искаш да го кажеш? Не, нищо не искам да кажа, просто си позирам и си харесвам в тези пози. Който го одобрява, одобрява, който не може да не гледа. Ти си просто себе си. Да. Това да ви се бъде себе си. Да. Добре, бе, ти кажа, че харесваш обичата, ме само излъга. Това е твой статус. Ако си чул, не е лъжа, с мъжете лошо се държа. В смисъл, аз съм по-оттракан. По-оттракан означава ли да се качеш с момчета? Ако са груби, нали, те да ме обиждат и аз няма как да им мълча. Да. В този смисъл го написах. Как те обиждат? С различни глупости. Кажи ми една. Гей. Събратен. Това не е обида. Това не е обида. Ми, не смисъл ни е обида, но за тях е обида. Да. И мисля, че ще ме засегна по този начин, обаче аз дори не ги отразявам. За да различи. Гей, не е обиден. Другото е човек, който кара лошо в колата си. Често ли те обиждат? Преди беше по-често, но сега отихнаха. Защото няма вечни неща. Няма вечни неща. Да. Това също е има край. Фейсбук мъдрост. Ама са верни. Ти може да са малко. 19 години? Да. Къде си учил? Тук, в Котел гимназията, село Георги Стойков Раковски. А сега, какво ще учиш? Ще влизаш ли в висше учебно заведение? Не, мисля от другата година да се занимавам в индустрията на красотата и като козметик. Козметик? Да. Ти ставаш козметик? Да. Николета, човек, който причини Николета Лозанова, прави кола маска. Това е вид работа, да. Не ми харесва, не се отдава. Тебе ти се отдава? Да. Ти си целият песнито на косенче, нали? Извинявай, че съм с брада. Няма проблем. След 10 години къде ще бъдеш? Само не ви кажа, че ти живе в Котел, защото тук ни взялха мухите, ни взялха по време на това интервю. Ами мисля, че няма да съм в Котел, да, но ще си идвам. Да видиш, стари си баща. Да. Това е чудесно. Значи, къде ще бъдеш? Точно това, че аз не знам. Ти нищо не знаеш, бе, на 19 години хората правят революции, Съединението на България. Не обичам да си правя планове, защото понякога наистина не стават. Да си чул за известен козметик. Все пак искаш да бъдеш известен. Това, че това го правиш, мисля, че се познава. Световно известен човек, който прави кола маски. Няма. Не за кола маски само. Да, бе, да, козметик. Да. То като се почне ногти, вежди, кола маска, коса. Може ли да се приближа малко към тебе? Знам, че не обичаш да се влиза в личното пространство. Искам да ги видя веждите, защото те не са татуирани. Не, естествено. Ма са малко нарисувани. Да. А защо са толкова дебели? Еми... Това е модата ли?
Ами по принцип вече не са модерни тънките вежди, а и Николета има... Дебели вежди. Да. И ми харесват. Знаеш ли кой е Брежнев? Брежнев? Брежнев. Леонид Брежнев. Той имаше много дебели вежди човек. Бог да го прости. Товариш генералния секретарь Централного комитета комунистической партии. Следвам твой образ. Интересен си. Да. Чудя се дали си действен. Дали съм действен? Да. На такива теми не говоря. Действен си. Няма лошо. Просто че момчетата на 19 години вече имат по 2-3 гаджета. Ако ще и по 100 да имат. Те затова са толкова пропаднали. Заради гаджетата, нали? Да. Аз съм сигурен. Жените пробавят мъжете, аз съм сигурен, но без тях не можем, разбираш. Искам ти разкажа пока сега една история. Добре. Срещнах един баба и дядо, които заедно са имали 160 години, 170 заедно са. Те правят секс всеки ден. И аз не повярях в началото. И понеже не съм срещал асексуални хора като тебе, се чудя да не би нещо във вашето поколение да е сбъркано. Не знам. Нали не те засягам, просто... Не, не ме засягаш, просто мисля, че това да правиш секс всеки ден не е нормално. Как ще е нормално? Все пак има и нали, хора, които... Просто ми се струва ненормално всеки ден. Това е някаква перверзия, това е грозно всеки ден. За мен е грозно всеки ден да правиш такива перверзни глупости. Въпросът е, че сега като сравнявам тебе на 19 години и двамата старци, които са на общо 170 години, голяма пропаст между вас. Тия са семейство, потентни са, обичат се, живяли са заедно, не си изневеряват, ти си на 19, млад си смяташ, секс е нещо отвратително, причина, която е Обзанова, хем казва, че не харесваш... Не, че е нещо отвратително. Да се прави, но в норми. Искаш норми за секса на тези хетеросексуалните? Ами, те да ги знам, ами, тогава мога да кажем, облича се нормално, пък ти. Да, може, точно затова не съди хората. Да. Да се живеят както искат просто. Моето мнение за мен е перверзия. Ганна перверзия. Мъж и жена да правят секс. Толкова често, да. Хората мечтаят за любов. Хората искат да... Това не е любов в днешно време. О, чакай просто... малко. Ти си от този тип морализаторстващи на тема любов, млади мъже, облечени като жени? Не, не, в смисъл от днешното време те просто спът заедно, нали? По не, принцип да. Говоря и утре не се познават. И би ли отишъл в казарма? Да, бих отишъл. Би отишъл в казарма? Да. И те ще скъсат от базик. Другите момчета. Нищо не мога да направя. Нека се говорят. Аха. Кой ги слуша, не знам. Ама там няма кола маски. Ами, ще издържа. Искам да ви кажа, че той ще влезе в казармата и ще издържи да не си прави кола маска. Колко ами време за това... Не знам колкото ми определят, но съм готов. 2 години. Без кола маска. Готов съм. И марш на скок. Означава с едни турби, едни противогази, едни пушки, тичаш по хълма нагоре. Каквото ще е да я влизам. Не ми дреме. Ти си точно това поколение, което въобще не подозира за какво говори. Ти наистина не знаеш какво и казваш, че способен си на всичко това, като ти си велик цигуар, ма не си пробвал да си лиша цигулка. Не ми нека да видим. Да вляза пак. Няма те пусна с това, между другото. Като влизаш няма казармата, направо, да. Обикновено ти обръсват главата да. И понеже ти носиш и това, те ще обръснат и това ще те обръснат толкова със лих. Сваляме тия дрехи и обличаме ти нещо друго. Да. Махаме грима, да. Повтримате гола глава, даваме ти пушка. Да. Кой ще бъде това? Редник кой? Жоро. Не, редник Жоро. Казва се по фамилия Кучков. Кучков. Сега като се прибереш, какво ще правиш? Няма да се прибирам. Няма да се прибираш? Не. Аз смятам, че ти ще се прибереш, излезеш една филия с лютеница и ще пиша гледаш телевизия. Ще гледам интервюто. С филията с лютеница? Не. Бита ти обаче на Николета ли? Николета ли, защото тя скъпите коли, хубавите дрехи? Не, аз не съм до такава степен богат. Да. Всъщност колко пари на месец ти трябва, за да живееш? Не знам, съм си определил някаква цена. Колко ти дава баща ти? На ден. На ден? На ден? Зависи това в котел, какво, кафе и... Да, и това е. Към 10 лева. 10 лева? Да. Николета, с 10 лева няма да станеш. Е, да. Казвам ти сериозно. Нали сеща, че ти отиваш в твоята къщичка? Нали къща живееш? Да. И там бита ти не е на Николета. Ти можеш да се правиш на...
който си искаш. Да, да. Не си заобиколен от това, което си обиколен. Еми, аз ако пускам повече, повече ще ми даде. Аз си знам какво ще похарча. Кой ще ти даде? Безработните и баща? Еми, не. Или това, че се правиш диколета, това няма ти да не се пари? Не знам. Не, не, няма. А с козметика, като се занимаваш, извинявай, за една кола маска, повече от 20 лева не давам. И като си прибереш сега, аз не ми как, какво ще направиш? Няма да се прибирам. Добре, бе, никога ли? Тава вече ще се прибереш все пак. Е, не знам какво ще направиш, ще преоблекаш се и скъпя. Какво ще вечеряш? Каквото ми приготвят. Какво ти приготвят? Да. Е, по това вече причаш на никой, защото и тя не готви, тя ходи само по ресторант. Бил ли си в скъп ресторант скоро? Не. А преди това? Никога? Колко скъп, аз не знам какви са ми. Скъп ресторант, предполагам, че жени като Николета ходят в ресторант, който е да. Една сметка за 2 на 500 лева, 600 лева. Без да се нахрани. Да. Добре. Така че не си бил сигурно в такъв ресторант. А искаш ли? Да. Всъщност ти си леко печален образ. Ти си новия рицар на печалния образ. Ти като рицар на този печален образ, това, което искаш да си и което няма да бъдеш, може би твоето място въобще не е в България. Трябва да ти кажа, че тук няма да те разберат. Не вярвай на хората, включително и на мен, ако някой ти каже няма да стане от тебе Николета Лозанова. Наистина, хората трябва да са свободни да правят всичко, което искат, да. Без да пречат на другите. Да. Дори и глупости. Да. Дори и глупости. Да. Но ти препоръчвам да не си в България, защото хората са груби, неприятни, бърдясали. Малко са, малко са зли. Да, не е даже малко, а много са зли. Да. Затова твоето място просто не е в България. И аз така си мисля. Може да си гений в нещо повече от козметиката и дори да не го знаеш. Децата, казвам ви, трябва да са свободни. Както да са свободни в своите предпочитания, кого да обичат, така и да не им се влияе с модерни теории, че всички се раждат гей, обаче после, видите ли, някой ги води с шамари в правия път. Жорето Кучков обаче ще продължава да има проблем. И проблемът му не е, че е женствен, не е, че се прави на Николета и че е евентуален гей. Проблемът му не е, както ви казах преди малко, че е от град Котел. Град Котел, който явно не търпи гейове. Проблемът му на този човек е, че е сериозно асексуален. Разберете, на 19 е този човек и ние искаме от него, чакаме да има гаджета да създава семейство. Толкова се надаме, че вече ще се радваме дори ако този човек създаде гей семейство. Но на него просто не му се прави секс. Много кофти работа и много лоша новина за новото поколение.